Значи седмицата на македонското кино в София ще съдържи 5 дългометражни игрални филмови. Обаче всички филмови са игрални, няма документарни, но 5 са дългометражни и има 2 вечери по 4 краткометражни филмови. Значи това са, нали, 7 дни. Седмицата започва с изцелител, чисто интернационален наслов е Secret Ingredients или Тайната состойка, а завършава со Gypsy Magic. За първи път ли има такава седмица на македонското кино в София? Последниве мислам дека имаше уште еднаш, меѓутоа тоа беше негде околу 2000-та година. Значи, во секој случај тоа било многу одамна. Јас мислам дека имаме многу пријателски односи, другарски односи со Бугарската филмотека. Мислам дека треба да го да ја зајакнеме таа наша соработка. И еве, ова е во насока на популаризирање, значи, и на бугарските филмови во Македонија, и на македонските филмови во Бугарија. И јас се надевам дека публиката ќе ужива овие неколку денови во ова програма. Всичките прожекции се во Одеон? Да, сите проекции се во Одеон. Имаме еве изготвено една одлична брошурка, која што можеме да ја видиме тука, во која што сите заинтересирани, значи, може да ја да си прочитаат информации за филмовите и да изберат она што нив ги интересира. Днес во киното Одеон, едно сакровиште на българската филмотека, отпочва, значи, седмицата на македонското кино, на македонскиот филм. Видяхме, че в списък от филми, които ще се гледат, има филми, които са направени преди 25 години. Да, въпреки че македонският опус на филм е малък, той датира почетокот на македонският филм от 1905 година, когато е снимен първият документален филм на Балканите, не само в Македония, от братята Манаки в Битола, който се нарича Такачи. Той е документален филм. Така че има една продължителност, един филмски маратон, който трае вече 115 години, така че независимо кога са снимени, важно е, че тие филми, които са избрани от експертите от Българската национална филмотека и Македонската кинотека, са филми, които са награждавани. Мислам, че са избирани филми, които до сега българските зрители ги нямат запознаени. В интерес на истината, познавам само първия филм, с който ще открием седмицата, и за мен е така също е много интересно да проследя най-новата продукция на Македония. Това е втората седмица, която провеждаме на македонското кино в България. Първото беше преди 20 на години, много бързо минава времето. Но с колегите от кинотеката на Македония през тези години непрекъснато сме поддържали много приятелски и тесни връзки. Кинотеката на Македония работеше в българската лаборатория, прехвърляха много от техните филми тук, докато имаше такава лаборатория. Въобще това са едни хора, с които ни свързва не просто колегиалност, а едно много дълбоко и много искрено приятелство. И винаги, когато има нужда от някаква подкрепа, било от тяхна страна за нас, било от наша страна за тях, това за нас е било удоволствие просто, не е само задължение.